Здравейте хора, днеска ще цъкаме футбол симулатор. Абонирайте се, харесайте и споделете с приятели. Аз съм Саудеко. Сега да видим дали ще мога да си избера някоя... Пише, че някоя държава. В България видях, че няма. Но я да проверя за всеки случай. Сега да видим. Китай, Япония. Ще сме част от Русия, брат. Тъй. Пешо Рендето ще се кръсти. Въпреки че мога на английски и не знам как се пише Ренде на английски. Пешо Про се кръсти. Олег Павлов. Това не знае, че можеш и да се зарчат. Тарас Белов. Юринин. Така се казвам. Естествено, че от братска Русия. Естествено, че от Русия ще цъкам. Рашан. По-ме кефи това. Позиция. Всичко на мак ще го такова. Ако мога, да. Не мога. Живи здрави. Сега да видим. Такса подпис. Подписвам се. Потвърждавам. Сега да видим. Транспортът има пълна вяра в теб. Как ще се отплатиш за това доверие? Головете, които вкарвам, точките, които вземам и купите, които ще спечелим, ще оправдаят сами себе си, по себе си това доверие. Чрез упорита работа и нерешимост, по-хубаво това, треньор. Задават ми въпроси. Феновете са развълнувани за теб. Какво послание би искал да им отправиш? Те са трибуна, не знам си какво, не знам си що. Вече го прочетох. С кого от бъра си най-развълнуван да работиш? Ще говоря откровенно. Тези, които трябва да се развълнуват, са играчите в отбора. Аз нося вълнението. Добре. Как се отразява вас инвестициите, които през да прави за отбора? Аз съм напълно уверен, че ще му се отплатим като отбор. Да се еби майката то. Да си пуснах една словения. Да си гледа работа президент, какъвто и да е. Предишният играч на тази позиция имаше големи очаквания от феновете, но резултатът беше разочароващ. Какви очаквания? Аз първо влизам в играта и те първо ми задават някакви тъпи въпроси, които в хептем аз за първи път цъкам тази игра и ми задават някакви въпроси. Какви са тези въпроси, бе, брат? Цъкам... Подписах. Браво на мене. Хубаво, то президент. Я видим какво има тук. Тъй. Поставете кафе-машина върху кухненски плот. Поставете телевизор в TV шкаф. Много интересно. Си купим телевизор, колкото да... ние сме по футболисти, ама трябва да сме... Футболистите сме бедни. Айде, де. Значи трябва да си го направя комфорт. Аз мисля, че съм тулуп, ама както и де. Айде, бе.
Сега много трудно се управлява. Чай сега да си сложим един килим. Аха, той ми пише някакви такива задачи. Какво трябва да направя? Кафе машина. Много бързо, бе. Айде, бе. Айде малко по... 250. Така, да имаме някаква кафе машина. Тъй, и сега какво правим? Да ходя да цъкам ли? Излизам... Тъй. Излез от къщата. Излизам от къщата и сега веднага. То тук е имало изход. Ясно. Я да видим. Сега да видим какво ще направим. Пропуск! Защо? Пропуснах силен удар, тъй. И ще ме връща с начало. Как тъй? Гати обучението е това. Айде, гол! Удри! Браво на мене! Подай ми пигерас. Аз го спънах, ама както и да е. Я първо ще подам и тогава. Трябва наистина ли да оцеля във вратата? Само не ми каза, че трябва да оцеля във вратата. Още по-трудно и то само се движи. Тъй, сега да видим. Сега ще има доста да пропускам. Това... стига. Ти се шегуваш с мен. Шегува се. Как така много висока? Сега ще нерва на това. Тъй, сега да видим. Това не трябва да подам на никой. Това не трябва да подавам на никой. Трябва да оцеля във вратата, колкото да съм крив. Където бъде издритана, топката се стреми към точност, колкото по-права и плавна е линията, толкова по-точен ще е ударът. Аха, ясно. Ама нещо мога ли да се движа? Нещо ала-бала? Аха, ясно, разбрах как ще е. Вече го разбрах. Пропуск, ясно. Айде. Още пропуски. Тъй. Ще мога ли да оцеля? Значи, как трябва да я вкарам, интерес? Трябва да излита толкова на високо
Трябва да изритам толкова на високо ли? Няма стане. Как се вкара? Това беше неочаквано. Тъй. Айде. Удри. И гол. Айде. Удри, завърших обучението. Тъй. И най-накрая ми даваш. Хубаво. Ти заслужи тези обувки. Тъй. 2 секунди по-късно магазина ми даде да си купя обувки. Това мисля да е за днес.